Уважаеми зрители, продължаваме напред в предаването на Ръба. Нашият организъм ежедневно е изложен на действието на свободните радикали, атоми, молекули и иони, които със своето действие могат да доведат до сериозни последствия. Факторите, водещи до тяхното генериране, са многобройни. Излагане на радиация, слънчева или рентгенова, тютюнев дим, автомобилни газове и не на последно място това е храненето. При мен в студиото са и моите гости днес тук, с които ще коментираме темата. Това са господин Иван Вайс, собственик на корпорация International Health. Добър ден. Добър ден. И преводачът господин Стефан Стоянов. Веднага на въпроса, господин Вайс, нека за начало да обясним на зрителите какво точно представляват свободните радикали и какво е тяхното действие върху човешкия организъм. Още веднъж добър ден. Аз бих искал да дума на български. Още веднъж добър ден. Бих искал да говоря на български. Аз съм сърбин, така да ми е сърбин, лакше да ме Стефан и затова ми е по-лесно да върви с превод. Danas svi pričamo o slobodnim radikalima. Не всички говорят за свободните радикали. Трябва сви да знаем да са свободни Всички радикали. трябва да знаем, че тези свободни радикали са част от нашето тяло и че е нормално да бъдат в него. Всички имаме такива свободни радикали. Проблемът е, когато се увеличи тяхното количество, настъпва един дисбаланс. Съществуват много изследвания, които доказват, че именно свободните радикали са причинителите на над 90% от съвременните болести, модерните болести. Видим да сте се лепо припремили за Вие сте добре подготвен, виждам, вашия увод беше добър. Това, което е най-същественото, може би не го казахме, това е стресът. Днес стресът, и дебело го подчертавам, днешният стрес е главният причинител за възникването на 95% от всички болести. Какво представлява този стрес? Ето, докато чаках, докато започне тази емисия около половин час, слушах вашите зрители, които се обаждат, питат, говорят, коментират. Виждате една енергия, която блика едно напрежение, заряд. Това е точно така, защото днес живеем в стрес. Това е политиката. Имаме пари, нямаме пари. Имаме любов, няма любов. Днес ние правим живота си такъв. Работим и живеем постоянно в стрес. Този стрес, накратко ще разкажа какво ни се случва заради този стрес. Преди всичко, той намалява силата, защитата на имунната ни система. Това е първото. Имунитета ни пази от всичко, така или иначе. От друга страна, като стана дума за свободните радикали, без проблем се развиват тези свободни радикали и се увеличава количеството им. Тези свободни радикали, атоми, молекули, на който липсва един електрон на последна орбита. Това е атом, който е много нервен, когато му липсва този електрон. Той е стрес също. И за да се удовлетвори, да задоволи тази нужда, той най-често се свързва с един електрон от нашето тяло, от нашите клетки. За съжаление, обаче най-често се свързва с кислорода в организма ни. Така че ако сега почнем да говорим за здравето, то днес номер едно в причинителите на смърт това са сърдечно-съдовите заболявания и раковите заболявания. Хората не обичат да си говори за това и едва ли не е забранено по телевизиите да се говори за тези проблеми, но трябва да знаят хората, да знаят тези данни, да разполагат с тях, защото когато се разболеем, от този момент всички данни са ни необходими, искаме всичко да знаем за нашия проблем. Не е ли по-добре малко по-рано да сме подготвени, да знаем как да се защитим? Раковата клетка се появява, когато равнището на кислорода се намали с 40%. Известният Нобелов лауреат е създал теорията за това, че всяка човешка клетка, на която се намали количеството на кислорода в нея с 40%, започва неконтролирано да се дели. Това е мутираща клетка. И всъщност това е раковата клетка. Казахме, че когато има повече свободни радикали, които често се свързват с този кислород в организма ни, именно го поемат от клетката този
u stanju stresa, атом на кислорода, електрон на кислорода. И в състоянието на стрес, вижте как нещата се навързват. Всички наши клетки се затварят, за да се предпазят. Затварят мембраната си. Нищо не влиза и нищо не излиза от тях. Единствено, свободните радикали обаче могат да проникнат в една такава клетка. И се свързват с кислорода в нея. Така постепенно този процес нараства. Винаги го приличавам на една малка дупчица, където да речем реката мине. И капка по капка пробива през този отвор, в един момент бликва и го разширява. И си казваме, вчера бях добре, нищо ми нямаше. Днес изведнъж вече съм болен. Защо става така? Именно за това нашата имунна система не е проявила достатъчно сила да ни защити. Тоест всичко това се натрупва в организма и в един момент идва период, в който организмът трухва. Едностранно не може да се повече не може да се пребори сам. Значи така че нашата имунна система, ако сложим на едни везни, от едната страна е системата, от другата е всичко лошо, което ни заобикаля. Тук слагаме стреса към лошото, претегляме. Слагаме цигарите, пак претегляме. Остаряваме, слагаме старостта, пак претегляме. Да отидем към храната, да поговорим за храната, която поглъщаме. Много обичам домати, да изям един домат хубав. Днес ядох домат, но това не беше домата. Била пластика. Просто пластмаса. Значи, Тоест основните продукти, които са необходими, ние просто не разполагаме с тях. И в един момент тази везна просто се наклонява към лошо. И от този момент се разболяваме. Какво е следващото, което ни се случва? Почваме да взимаме лекарствата, за да възстановиме този баланс, който е нарушен. И това е нормална процедура, която... Но в тази нормална процедура ние ползваме и прекалено много антибиотици, и всички от тези лекарства, които и трябват и които не трябват обаче. И ставаме устойчиви на тези неща. Срещу антибиотиците има резистентност. Добре, нека веднага да ви попитам каква е ролята на антиоксидантите в превенцията и борбата с тези радикали. Отлично. Антиоксидантите би трябвало да са точно в този домат, за който ви говорим. В плодовете, зеленчуците, в нашата храна. Но нашата храна, тя не е здравословна. Тя е генетично модифицирана. Ние добавяме към храната изкуствените боеотцветители, антибиотиците, които... И отново тези лоши неща, които са натежали. Тези антиоксиданти, които трябва уж по естествен начин да получим от храна, ние не ги внасяме достатъчно в организма си. Антиоксидантите имат именно тази функция да открият свободния радикал, да го разпознаят и да се свържат с него. Това е най-простото. По един елементарен начин те така се изхвърлят, както и токсините от организма. Антиоксидантите трябва да се внасят в организма. Въпросът е, казахме, че няма такива достатъчно в храната ни. Къде да ги намерим тогава? Ние дори самите като организми произвеждаме антиоксиданти. Но отново да се върнем на онази везна. Когато от едната страна има много лоши неща, просто организма не може толкова добри срещу тях да произведе. И тогава става дума, почваме да говорим за хранителните добавки или антиоксидантите. Добре, веднага да ви попитам тогава, когато се наложи да вземем антиоксиданти отвън, когато организмът не произвежда достатъчно, се налага да приемем допълнителен антиоксидант. Какво представлява тази японска антиоксидантна формула G132 и какво точно се съдържа в нея? Аз бих искал още мъничко да се върна назад в разговора. Когато хората казват хранителна добавка, по принцип се счита, че се говори за антиоксиданти. И това е така. Но понеже споменахте японската формула, тя също е хранителна добавка, която, освен антиоксидантите, съдържа още допълнителни имуномодулатори. Това са добавки, които
Koji su imunomodulatori. Znači nisu samo антиоксиданци. Те не просто са антиоксиданти. Антиоксидант мога да кажем е пасивен. Защото можем да кажем, че антиоксидантите са пасивни. Везуе слободни радикали. Свързват се с свободните радикали и ги изхвърлят. Активна субстанция е активното вещество, активната субстанция е имуномодулаторът. Защо японска формула? Защо казваме, че е японска формула? Зато що е настало у Japanu. Тя е възникнала в Япония. Japan je danas najzdravija Япония nacija. днес това е нацията, която е най-здравата. Замислите после Другog svjetskog rata. И си представете това след Втората световна война. После atomskih bombi. След атомната бомбардировка в Япония, все пак те са най-здравата нация. Дисциплиновани са. Първо са дисциплинирани. Заиста воде рачуна. Действително водят сметка физичкoj за физическата си активност. Što mi baš nismo Което ние не сме много склонни, особено да го спазваме. Водят сметка с какво се хранят. И абсолютно всички използват хранителни добавки. В тази японска формула на Г132 има 5 елементи, 5 съставки. Ганодерма луцидум. Това е от хиляди години, от хилядолетия позната. Първа изтраживания починю около 1900 години. Около 1900-та за пръв път се изследва. Какво представлява тази съставка? Ганодерма луцидум е една гъба, коя е имуномодулатор. Тази гъба именно е имуномодулатор. Това означава, че на нашата имунна система тя помага да възвърне, да повиши нивото на имунна защита. Или в случай, че имаме алергия, когато имунната система пък е на прекалено високо ниво, да го върне към нормалното му ниво. Тоест, това е един чист имуномодулатор. Има хиляди изследвания за тази гъба Ганодерма луцидум. Това са хиляди действително, които са публикувани и хората могат да прочетат, да проверят. Пак се връщам на това. Ресвератролът, другата съставка, това е първи път е открит през 1939 година е открит в Япония. Мичио Такаока. Мичио Такаока, това е професор, който откривателя. Значи 1939 година. За ресвератрол. Този ресвератрол, иначе екстракт из кошице цървено грозде. Това е всъщност екстракт от семки на грозде, на черно грозде. Важи да е природен антибиотик. За него се смята, че е естествен антибиотик. С друга страна, постои пълно изследвания. С друга страна има много изследвания, които през последните години са направени и го наричат този ресвератрол еликсирът на младостта. Преко 700 милиона над 700 милиона долара са изразходвани за изследвания в целия свят. Дошли са до тога. И заключението е, че неки мали рибице, кои имаат малки рибки, които живеят много кратко, за 56% с 56% увеличава възрастта на тези рибки, като използват ресвератрол. Ликопен. След това е ликопенът. Екстракт из парадайза. Това е екстракт от домати. То е управо, като ние ядем парадайз. Когато ние ядем домати, всъщност точно това трябва да поемем с домата, ликопена. Сулфорафан. Екстракт из броколи. Това е екстракт от броколите. Данас съм се шетал през град и видим пица, много лепа. Днес се разхождах из града, видях пици с броколи отгоре. Сви знамо да е броколи здрав. Всички знаем, че това е здравословна храна. Али не трябва да ga обрадимо термички. Но не бива да се обработва термично, да се готви, да се управо те най-битнije, taj sulfoрафан, koji se nalazi. Този сулфорафан е най-същественият в него. Унищимо ga. Се унищожава при термичната обработка. Još jedan елемент. Матични млеч. След това е пчелното млечице като следваща съставка. Млеч. Знамо да е добър. Съставка знаем всички, че е много добро пчелното млечице. Али яко мало люди знаят да много малко хора знаят, че прясното пчелно млечице само 72 сата. Само след 72 часа има активни субстанции. То съдържа 72 часа активните си вещества. Активни субстанции са управо тези активни вещества подхранват мозъка. Пептиди. Пептидите в пчелното млечице. У пчелено млечу имамо све то съдържа аминокиселини, всички аминокиселини, витамини, метали. Всички метали. Едноставно това е действително най-доброто нещо, което може да съществува. Али пептиди, они кои са но именно пептидите, които са във върха на тази пирамида, съществуват само 72 часа в тази съставка. И по една специална процедура на лиофилизация се преработва пчелното млечице, за да се запазят именно тези пептиди.
To je japanska formula. Така че това е японската формула. A ono što često me i nikad me skoro niko ne pita. Почти никой не ме пита, обаче или много рядко. Što postavljam vaša pitanja. Извинявайте, че аз поставям въпроса, но postoji puno dodataka i ishrane na tržištu. Има много хранителни добавки на пазара. Kako da znamo koje je И dobro? как да разберем кои са читави? Именно това исках и аз да ви попитам. Как да разберем коя хранителна добавка на пазара работи и коя не? Jer znate vi. А вие знаете ли? Не, аз не знам. I ja ne znam. И аз не знам. To je problem. Точно това е проблемът. U Bugarskoj. В България, Vi ste pomenuli G132. вие споменахте Ne želim da G132. reklamiram. Аз не искам да си правя реклама. Ali znam da postoje dva. Знам обаче, че съществуват два. I znam da je jedan original. И знам, че единият е други оригинал, не е. а вторият не е. I nažalost zakon u За Bugarskoj съжаление, законите в България ne brani to. не защитават, не действат в такава Išao sam u ситуация. apoteku и kaže mogu da Бях в dobim аптеката и G132. питах, може ли да ми дадете I znate šta mi G132? kaže? Знаете ли какво ми evo каза? vam ovaj. Ето ви този. Kažem ne želim taj И аз казах, не искам този, Taj je искам skup. другия. Той е Drugi je скъп. skup. Другия е скъп, ми казват. Kako u zdravlju, za zdravlje, ne postoje skupe stvari. За здравето няма скъпи неща. Postoje И понеже е така, loše, има само loše stvari koji лоши imaju неща, veliku cenu. които имат голяма, висока To цена. je ekstremna prevara. Това е изключителна измама. Ili imamo dobru stvar sa Или velikom имаме cenom, добри неща с голяма, висока Rolls цена. Royce, Rolls-Royce, например. ili imate Jugo, Ili imate Fić, Jugo. ništa, mala cena i tako dalje. Ниска цена, екстра. Kad uzimate nešto, Когато a приемате bolesni нещо ste, и сте i болни, neko vam kaže to je dobro, някой ти каже това е очаквате добро, резултат. вие очаквате просто резултата. problem je kod svih tih dodataka Проблемът при ishrani, всички тези хранителни добавки Що не знаете е, колко че има не активни знаете субстанции. какви са имали активни вещества вътре субстанции. Ganoderma lucidum и Ganoderma lucidum. Ганодерма луцидум е Ganoderma lucidum. ганодерма луцидум. U toj Ganoderma lucidum В imamo тази aktivne ганодерма supstance. луцидум има активни Колко? съставки. 5%, Колко са? 5%, 10, 15 или повече. Plafon. Nema Има više един 25. таван, няма повече от I 25. jedno i drugo se zove Ganoderma lucidum. Но едното и другото се нарича Ali ганодерма razlika луцидум. 5 puta. Но разликата u е ceni. 5 пъти. U efektivnosti И в цената, и И в е 20 ефективността пъти е разлика. 20 пъти разликата. onda neko zaradi zarade novca И тогава някои хора заради печалбата си копие. правят едно копие И на не подобен интересува препарат здраве и не ги човека. интересува здравето на nego da хората, spečeli nešto. а просто печалбата. A ja kao potrošač, А аз като ja želim потребител da znam šta искам je. да знам какво е всъщност това. Zato držimo predavanja. И за това четем тези Zato лекции. bi За това zakon trebao da bude drugčiji. законът трябва да е по-различен. Zato bi trebalo da se radi За това ispitivanja. трябва да се правят тези проучвания. Mi smo kao firma Ние, като фирма, pravili ispitivanja имаме u такива Nemačkoj, изследвания. u В Srbiji, Германия, в Сърбия, u Makedoniji, в u Македония, Grčkoj. в Гърция. Radimo ga u Bugarskoj. Правим и в България. Da bi ljudi Именно znali за šta това, за koriste. да знаят хората какво ползват. Kako sam ja došao, interesantno, ne znam da li imamo još vremena. Не ako знам дали postavljam. има време, може би има малко Как време съм още я да ви дошъл кажа до тога? как аз стигнах до Moj тази. otac je bio bolestan. Моят баща беше Ima болен. kancer prostate. Той боледуваше от рак на простатата. Neće da ide na operaciju, će se ubije. Не иска да се се убие. оперира. За нищо на Imao света. sam sreću da mogu da Аз putujem po имах svetu. късмета, Takav че mi posao. пътувах по света, това ми беше I работата. našao sam se u Japanu. И оказах се в I ja Япония. sam bio taj koji jurio po И internetu. всъщност аз Čitao. търсех по интернет и четях, за да I видя našao как sam u мога да му Japanu, pa помогна. sam se raspitivao, В pa sam Япония učio. намерих, разпитвах, I danas mi otac, научих. hvala Bogu, živ i И zdrav. днес баща ми все още е жив и здрав. Tad sam i počeo da učim. Всъщност šta su тогава antioksidanti, започнах да šta уча su какво са dodati. антиоксидантите, хранителните добавки. Zašto se razboljevamo? Защо се Želim разболяваме? da sam zdrav. Защото аз искам да бъда Želim здрав. da nisam bolestan. Не искам да боледувам. Sportisti, Спортистите, представете zdravi си, здрави хора imaju ogroman broj slobodnih radikala. имат огромно количество свободни Slobodni радикали, radikali se защото razvijaju те се развиват I pri razmeni energije, и при обмена на веществата. kad bildate ili Когато trčite, тренирате, когато тичате, imate razvoj slobodnih radikala. се развиват тези свободни Upala радикали. mišića, Възпалението на мускулите е posljedica всъщност, slobodnih radikala. нали, мускулната треска е точно едно такава последствие от свободните радикали, тяхно действие. Infarkt Инфарктът je upala mišića. пак е възпаление на мускула един вид. Istraživanje koje smo radili u Srbiji Изследванията, направени в Сърбия, je pokazalo показаха, em što smanjujemo broj slobodnih radikala, че хем намаляваме броя на свободните радикали, smanjujemo хем намаляваме upaljenje тези mišića kod възпаления sportista. на мускулите. Radili smo ispitivanje u Ние Kjelnu направихме в Кьолн едно изследване, da nismo, da smo doping free.
за това, че сме свободни от допинг като съставки. Защото спортистите чувстват едно подобрение, когато ползват нашия препарат. Допинг. И казват, ма това да не е допинг, може би не трябва да го ползваме. Институт Кьолна препоручує от Кьолн института го препоръчва на спортистите. Оно що съм яко поносан. Това, с което аз съм много горд. Да кажем. И искам да го кажа изрично и хората трябва да знаят кое е качествено. У 18. априла 2013. На 18 април 2013 обявлен е наше изпитиване, наше изтраживане. Беше публикувано едно наше изследване. Националната библиотека на медицинските изследвания на САЩ. Мога да мисля, то смем да прочитам. Да, може ли да го прочитам? Значи, изтраживане за Г132 плюс Natural. Във връзка с Г132 Natural. Диететски суплемент. Диетична добавка. На утица, канцера, простате, върху рака на простатата, на дебелото черво и на рака на гърдата. Това е официален документ от изследване. Само че заключок да прочитам. И само като заключение от този документ, нашите данни ясно показват, пише в изследването, на ефекте ефектът е намаляване на растежа на раковите клетки и има потенциал и съдържа потенциал у здравствено побършание. В смисъл на подобряване на здравето. Превеждам от английски на сръбски, нали, приблизително. Но най-същественото тук е, че доказва се, че Г132 няма негативни последствия, т.е. не унищожава здрави клетки. Въз основа на нашето изследване, те препоръчват нашият опит да може да се следва и да се правят последващи такива изследвания и други подобни продукти по същия принцип, на същия принцип. За финал аз искам да ви попитам на нашия разговор, има ли някакви противопоказания този продукт? Има ли хора, които не могат да го използват? Хора, които страдат от някаква болест и не е препоръчително да го използват? Ево, управо съм сада рекал. Именно всъщност това, което ви казах, имаме документ, реално, който казва, че няма. Не препоръчва се деца не се препоръчва, разбира се, на деца под 7 години. Ако няма имунни проблеми. Ако нямат имунни проблеми. Ако имат обаче намалена имунна система, може една капсула да приемат. Здрави люди, спортисти. Здравите хора, спортисти, бизнесмени, всички, които се чувстват здрави. И за да не се разболеят утре, за тях абсолютно задължително. Хората, които имат намаляна имунна система, която е отслабнала, или да речем СПИН, защото има доказателства и за това, за ресвератрола. Свински грип. Също и за тях се препоръчва. Хората, които са на хемотерапия. Значи на хемотерапия мора да идете. Вие трябва да, разбира се, да се подлагате на това лечение, но негативните странични ефекти от това лечение се намаляват и хората се чувстват много по-добре и по-лесно възприемат химиотерапията. Едноставно. Я мислим. Просто това, което искам да кажа е, че аз не мога да кажа най-доброто, защото днес няма доказателство за това, че е най-доброто, но едно от най-качествените произведени изделия в Германия. Това е японската формула, произведена в Германия по всички стандарти, спазени с всички възможни съпътстващи изследвания от началото на производството до края на производствения процес. Всичко това го имате в един препарат, който го има наличен на българския пазар. Ами добре, аз ви благодаря за този разговор. Нека зрителите сами да си направят извод дали имат нужда. Аз предполагам, че всеки, както казахме, всеки има нужда в това забързано ежедневие от приема на антиоксиданти. Нека сами си направят те една равносметка и преценка дали трябва да употребяват антиоксиданти отвън или не. А ние продължаваме напред в предаването на Ръба, където моят колега Цветан Фиков е в офиса на Alpha Research. Чуваме ли се, Цецо? Цецо, чуваме ли се? Да, Денис, тук сме с госпожа Боряна Димитрова, с която трябва да обсъдим. Да, чувам те, аз не знам дали при теб връзката е добра и ние, ти ме чуваш вече. Намираме се на живо в офиса на Alpha Research.
разбуни духовете Alpha Research в последно време с социологически проучвания. Първата агенция, която хвана електоралните нагласи, свързани с проекта на Георги Първанов, АБВ, цели 7%. Госпожо Димитрова, как ще ги коментирате тези 7%? Откъде се появиха те? Здравейте! Да, най-напред трябва да кажа, че ние имахме един рядък професионален шанс. В повечето страни по света, когато се появява ново политическо явление, особено или друг тип социално явление, желанието на всички, колкото се може по-скоро, да уловят стартовата му точка, за да може след това оттам да се види на къде отива, нагоре, надолу. Доста висок старт. Като че ли имаше един уплах. Само Alpha Research улови началото на АБВ и се такава лавина от реакции, както и вие сам споменахте, започна, че като че ли всички се стъписаха. Но нека да кажа, че за нас първо това е изключително интересен, изключително важен феномен. Изследването започна на терен, тъй като тези дни е страшно важно да уточняваме кога сме провели изследването на терен. На 18 януари, това беше една събота, вече беше пленумът на пленум или съвещание на БСП. Предишната седмица, вече от между 10 и 14, беше ясно, че Ивайло Калфин и Георги Първанов ще правят отделна листа за евроизборите, така че около една седмица до 8 дни вече се въртеше много активно в публичното пространство. В рамките на регулярното ни месечно проучване, което ние правим абсолютно всеки месец и в което даваме данни за доверие към правителство, парламент, политически лидери и така нататък. Разбира се, гвоздият и най-интересното, това, което предизвика свръх сензация, ако така мога да кажа, е данните за евентуална електорална подкрепа на евролистата на движение АБВ. 7%. Иска би се да кажа, защото доста въпроси получавам тези дни, как измерваме, може би това е интересно и за нашите зрители. В изследванията на Alpha Research ние наподобяваме максимално нормалната изборна ситуация, т.е. нещо като преференциална бюлетина. Всички участници получават един лист, в който са изписани по всички отделни, поне до момента известните партии, политически сили, които са заявили, и избирателя казва номера даже на партията, на листата, с която смята да гласува. 7% начален старт за АБВ. Аз искам да ви попитам, 7% начален старт на АБВ, това рейтинг, зависимо от рейтинга, индивидуалния рейтинг на Георги Първанов ли е, или е нещо различно? Доколко рейтинга на Георги Първанов може да прелива в този рейтинг? Много въпроси поди това. Надали на всички въпроси можем да отговорим с едно изследване. Нека да кажем това поне, което твърдо знаеме. Знаеме, че рейтингът на Георги Първанов и по изследвания на Alpha Research и на колеги, които излязоха, е някъде около 30%. Всички са единодушни, че той има един доста висок рейтинг. Както ние сме отбелязали в анализа, аз сега ще повторя това, което сме написали, което стои на сайта на Alpha Research, че може би в рейтинга на Георги Първанов има едно ехо от президентският му период. Сега действащите президенти обикновено се ползват, действалите президенти, с един по-висок рейтинг, така че възможно е да очакваме, разбира се, че има и този ефект. Но не е само. Искам и се да кажа, защото основните обществени баталии, буквално мога да ги нарека, бяха около процента. Всички очи са вперени процента. За нас, социолозите, 1% е валиден, освен че сме много внимателни. Аз искам да кажа, че това изследване е проверявано от нас не знам колко пъти преди да го пуснем, защото си давахме много ясна сметка какво нормално ще с този резултат. Нормално е. Ние сме го проверили много внимателно. Аз няма да рискувам репутацията на агенцията, за да пуснем изследване и така, колкото да се каже, че сме пуснали. Наистина с изключително внимание сме проследили и така сме да твърдя, Alpha Research винаги до сега е била една от най-точните агенции, че и сега сме подходили изключително внимателно. Какво обаче е важно зад процента да видим? Зад процента е важно да видим дали има някакъв
нормален, логичен, социален процес, или това са проценти събрани от тук, от там и случайно са се появили 7%. Какво виждаме? И тук се връщам към вашия първоначален въпрос, откъде идва. Виждаме, че от тези 7%, близо половината, 3,5%, идват от бивши симпатизанти на БСП, от хора, които са гласували за БСП 2009 година. Това е 1%, който сега хората различно го тълкуват. Ако съда по реакциите на БСП, които изкрипаха гръм и мълнии върху нас, те го виждат като фатален. От моя гледна точка, 3% не е много. Те запазват в момента 15% електорален потенциал в рамките на от 18 на 15, 3%, т.е. не може да кажем, че БСП се е разцепила на две, но видяхме, че това предизвика гръм и мълнии. Другите проценти, около 2% приблизително, движението събира от националистически формации, събира от центристски формации, от формации, които така нямат ясна, така да кажем, една ясна идеологическа и които имат един доста мобилен електорат, и около 2% от хора, които са заявявали доскоро, че няма да гласуват. Да, това е много интересен процент. Това е интересно, защото знаем, че в голяма част социалните процеси в края на миналата година, от лятото, голяма част от хората, които чувстваха себе си непредставени в парламента, които заявиха леви избиратели в България има немалко. България е бедна страна и е съвсем нормално да има доста голям брой хора с леви убеждения. Те са някъде 25-28 на 100. Една голяма част от тях не се усещаха представени и сега те идват. Така че виждате, че ако разделиме тези 7% на траншове, получава 3%, 2 не е нещо толкова плашещо. Не знам, пак казвам, защо така на страха май очите са големи, излезе. Друго важно нещо, защото ме питате, не е само да видим откъде идват, а да видим, когато идват от БСП, какъв тип избиратели са. Още нещо, което сме отбелязали, ми се струва да използвам вашия ефир, да призова политиците да четат анализите, а не само да се вторачват в числата, да видят, че БСП запазва твърдият си електорат. Електората, който традиционно биографично е свързан с партията. Възрастните хора, хората, които са с така дълги години гласуват за БСП в по-малките градове и в селата, тези хора, на които може би най-често се позовават представители на БСП, когато започнат да говорят казуса с Георги Първанов, твърди електората, ние получаваме писма, от нас, сега тръгнал срещу нас. Да, всичките тези неща допускам, че са абсолютно прави, защото твърдият им електорат стои зад БСП. Единството, което казваме, че колкото и да е твърд, той си остава един и същи, той не може да се умножи. Георги Първанов успява, поне това, което виждаме в момента, движението АБВ, не една евролиста, подчертавам обаче, че става дума за евролиста. Ние правиме екстраполации върху национални избори. Там картината е друга, по-детайлна и се нуждае от повече внимание. Питаме за евроизбори, изборите, които ни предстоят. Успява да взима хора, които са от по-средното поколение, по-големите градове, това, което наричаме периферия на БСП. Профилът е общо взето същия, но малко повече от така възрастно към по-средно поколение, хора, които са от по-големите градове и нещо важно, трябва да кажем, хора, които не са доволни от начина, по който БСП упражнява властта и особено хора с леви убеждения, които се чувстват лично засегнати, ако така мога да кажа, от зависимостта на БСП от Атака. Особено с последните не знам как да кажа и аз, участие на Волен Сидеров в казуса с френските дипломати, степента на неприемливост на това поведение е толкова голяма, че създава една много висока степен на дистанция. Аз искам да ви попитам точно за Волен Сидеров. Извинявайте, че ви прекъсвам по този начин. Да кажа, че има една логика само в това. Неща, които не се харесват, карат на хора, които са вляво, да избират поне за момента. Нали? Смятам, че и вие, и всички наши зрители си дават сметка, че това е ситуацията към момента. Ние не знаем каква ще бъде ситуацията май месец. Всичко е възможно до тогава. Но към януари е това ситуация. Как се отразиха скандалите на рейтинга на Волен Сидеров? Защото имаше спекулации, че това са скандали, които идват за да повишат неговия рейтинг. Други казаха, че той ще загуби от това нещо. В крайна сметка, вашето проучване какво показва? Какъв е неговият тренд на
на движение толкова нагоре-надолу. Много живееме в времена на спекулациите, че наистина се чудя. Все пак от време на време имаме възможност да видим и факти. Нека по-добре да виждаме фактите и леко да оставим настрани. Просто България е царство на спекулациите. Имаше такива неща. Сега аз трябва да кажа, че ние още през декември измерихме известен спад в електоралната подкрепа за Атака. Тогава си спечелихме също Атака пък от Волен Сидеров, че сега какво получаваме през януари? През януари получаваме 2,5 на 100 подкрепа електорална за Атака. Колегите от Галъп, които излязоха същия ден, в който и ние излязохме с проучване, само че те са го направили доста по-рано. По-рано, преди да излезе АБВ, ми прави впечатление при тях пък, че той е на 1,5%. Този път януари месец не е реагирал, не знам защо, но докато при нас е на 2,5, 1,5 там, значи можем да сметнем, не случайно цитирам данни, защото ето това другото проучване в повечето числа, стойностите са изключително близки, различават се, разбира се, в БСП, тъй като не са уловили присъствието на АБВ. Можем да говорим за, поне за момента, за едно по-трайно снижаване на електоралното влияние на база на точно тези скандали, които наблюдавахме. Сега, какво ще стане? Националистическите формации имат тази особеност, че те са като вълни. Изригват, спадат надолу, отново изригват, отново спадат, но за момента поне нямаме основания да кажем, че скандалите са имали този ефект, който им се е приписвал. Напротив, степента на дистанциране на хората, степента на неприемане на този тип поведение, дори в чисто човешки план, дори да оставим на страна политическият, е много голям. Така че за Атака за момента това е ситуацията. Като казваме, че има така националистически формации и симпатизанти, които търсят други формации, можем да видим и тук този ефект, за който говорим. Феномена ГЕРБ. Отново на първо място. Аз поне си мисля, че това май повече притесни левите редици, отколкото 7% на Георги Първалов. Не знам, не мога да кажа кое повече ги е притеснило. Аз така странна ми е тази реакция. Тя изразява някакси много голям уплах. За прекалено голям уплах. Нали, знаете, политиците най-често говорят, че те не се водят от социологическите изследвания, че те си имат своя контакт с избирателите, че знаят всичко. В случая просто четеме някакъв необясним за мен уплах, оттам и реакциите. Сега, вижте, пак да се върнем на числата, те са ни най-добрият ориентир. ГЕРБ има от порядъка на 15,8-15,9 през декемврийското проучване. Ръста му е 2%. Сега да кажем, че е станало нещо... Това е почти социологическа грешка, може да се в рамките, нали? Но интересното, все пак ако трябва да кажа, което не е свързано само с социологическата грешка, е, че 6 месеца се наблюдаваше един електорален спад, откакто ГЕРБ излезе в опозиция, нали, просто по ред причини. Поради това, че за една млада партия, която изпадна в опозиция, вътре си имаха и те вътрешни скандали и проблеми, имаха едно доста непостоянно, неустойчиво поведение в парламента. Всичко това създаваше едно така усещане за брожение. Сега на фона на скандалите вляво, не само на излизането на АБВ, но на напрежението, което се усеща вляво, има като че ли едно повишаване на електоралния тонус на симпатизантите на ГЕРБ. Ще кажа нещо, което пак аз сме и отбелязали. За нас не е категорично дали това е тенденция. Възможно е през февруари месец да наблюдаваме друга, нали, едва ако имаме 2-3 месеца с такъв устойчив колко проучвания са необходими, за да се разбере? 2-3 месеца, за да видим, че върви на това, което означава 2-3 проучвания. Инфлацията, нали, никой не намери за един месец. Нали? Точно така. Ние искаме 2-3 месеца, искаме да видим, че за която и да е партия, нали, че има тренд нагоре, тогава ще можем да кажем да, излиза от електоралния спад и върви, защото сега може да е свързано и с конюнктурна особеност. На фона на сътресенията се представят по-добре, после ако тези сътресения отихнат, нали, да отново позициите да станат паритетни. Във всички случаи от доста време насам
така се наблюдава близост между БСП и ГЕРБ. Даже ми направи впечатление, че колеги, които предишни месеци даваха по-големи разлики, агенция СОБА, която излезе сега пък с една дистанция буквално от под половин процент, нали, между ГЕРБ и БСП. Та, искам да кажа, отново се връщам на това, че коректно сме отразявали, да не се притесняват. И виждам, че и колегите, които това, което ние сме отразили през декември, те сега го наблюдават през януари. Това, което ние сега сме отразили в края на януари, те ще го измерят през февруари. Не може дълго време това нещо да не намери отражение в социологическите анкети. Такава е картината. Знаете ли, ако трябва да я обобща, тя може да се опише с малки промени. Нали виждате, с по 2%, 3%, малки промени, но които предизвикват огромен шум в обществото, защото пренареждат част от картината. Това все пак не бива да се заблуждаваме. Тук наистина пренареждането е доста голямо. АБВ става трети. Да. Трети, нека все пак да направим едно уточнение. Аз все казвам какво сме отбелязали, защото ми се струва тези дни, че никой не чете какво сме написали. Предпочита да хвърля така на ангро своите си обяснения. Излишно сме написали следното нещо, че АБВ, точно защото е съставена от периферия, има един по-лабилен, даже неясно, ние не знаем дали ще се оформи като един устойчив, като един оформен електорат и сред твърдо решилите да гласуват, АБВ отстъпва на ДПС. Така че в една проекция на мандати. Ако изборите за Европарламент бяха не през 25 май, както се очертава, а бяха сега 25 януари, че нашето изследване е тогава 18-24, това би означавало 6 мандата за ГЕРБ, 5 за БСП, 3 за ДПС и 2 за АБВ. Ама не защото на нас така ни е харесало да отнемаме на някого или да вземем, а защото ДПС има много твърд електорат. Тоест, сред сигурно решилите да гласуват, тези, които абсолютно са убедени, че ще отидат до урните, ДПС се качва нагоре, АБВ са по-разколебани и тук трябва да се каже, че електората на БСП наистина е по-мобилизиран, докато този на АБВ тепърва започва да се формира. Ще видиме. Да, излиза с една заявка и ако ми позволите само едно изречение, тази заявка е в много по-голяма степен израз на неудовлетвореността от начина, по който се представя, начина, по който управлява БСП. Вярно, че това е моментна снимка, но ние имаме данните на редица агенции, даже аз и днеска ги сравнявах с колегата Кънчо Стойчев, участвахме в едно предаване. 60% според Галъп казва, че са недоволни от правителството, 50% според Alpha Research. 19% при тях само бяха оптимистите, при нас 20%. Тоест имаме много сходни данни за продължаваща висока степен на недоверие към правителството, към управлението и точно от тази недоволство черпи този отлив. Какво ще стане, ще видим, но има основание за такъв отлив. Един последен въпрос. С появата на АБВ, цитирам вашето изследване, БСП губи около 20% от избирателите, гласували за нея за парламентарните избори миналата година. Къде отиват тези 20%? Предполагам, не отиват всичките в АБВ. Къде се разпиляват? Едната част отиват в АБВ, но само да ви кажа, така 20 ви прозвучи много. БСП спечели пак 900 хиляди гласа. Не, говорим 20 от тези 17, които имаха преди това. Да, защото 20% от миналото, те са 15 на 120. Една пета от 15 са 3%. Едната част отиват, по-съществената част отиват в АБВ. Имаме обаче и хора на изчаквателна позиция. Хора, които казват: това, което се случва в момента, не ме удовлетворява, ще изчакам, за да взема своето решение. За БСП това е един много съществен проблем, че има хора, които не са удовлетворени от това, което става и вземат или търсят някакъв друг изход, или вземат изчаквателна позиция. Добре би било да си направи един анализ въз основа на тези проучвания и да реши какво прави от тук нататък. Аз ви благодаря за този разговор. Естествено ще очакваме с голям интерес следващото ваше социологическо проучване, за да видим наистина къде се движат нещата в българската политика и въобще в политическото пространство. Дали ще имаме така рязък скоки на нови политически играчи в него.
Бяхме с госпожа Боряна Димитрова в офиса на Alpha Research и всичко това, което Alpha Research направиха през последният месец като проучвания, данни и резултати, които пък съответно разбуниха духовете и, ако можем да използваме този жаргон, хвърлиха камък в блатото, политическото блато, така че останете с останалата част от предаването на ръба. Премиерът на Украйна Николай Азаров подаде оставка, съобщи сайтът на правителствената прес-служба. Според Азаров, конфликтната ситуация в страната застрашава икономическото и социално развитие и носи заплаха за цялото общество. В изявление премиерът посочва, че с цел да се създадат допълнителни възможности за обществено-политически компромис, той е взел решение да връчи оставката на президента на Виктор Янукович. Азаров допълва, че по време на конфронтацията правителството е направило всичко възможно, за да не се достигнат до кръвопролития, ескалация на насилието и нарушения на правата на гражданите. През всичките тези години бях воден от идеята Украйна да се развива като демократична европейска държава. Приятите от мен решения отговорно мога да заявя, че бяха в името и интересите на нацията. Затова често мога да погледна в очите всеки гражданин. Благодаря за доверието на президента Янукович, на всички депутати, които през годините подкрепяха тежката работа на правителството по пътя към модернизиране и реформиране на Украйна. Благодарност и на всички граждани, които вярваха и продължават да вярват в правилния политически курс, който следвахме. Днес най-важното е да съхраним единството и целостта на нацията. Това е и най-важното, отколкото нечии лични планове и амбиции. Именно за това взех това решение, казва още в изявлението си премиерът.